Какво е да си българин, прибрал се от Англия, занимаваш се с елтехници? Ало, здравейте! Обаждам се, трябва ми елтехник. Дадоха ми вашия телефон за една пералня, става въпрос. Нещо включва се, ама не иска да работи как трябва. Кога ще може да дойдете да погледнете? Пратете ми адреса и ще ви кажа до колко време ще съм при вас. Добре, окей, сега ви го изпращам и ще чакам да ми кажете до колко време ще сте при мене. Ами, чакаме сега. Елтехника до половин час ще бъде тук да я погледне да видим за какво става въпрос. Охо, здрасти, майсторе! Пак ли си ти от вчера? Ти от тот си разбираш. Здрасти, пак съм аз. Дай да видим сега тази пералня, какво не работи, какви са оплакванията, включва ли въобще, какво се случва? Я да пуснем. Така, свирка, писка. Така като гледам на първи поглед, тук барабанчето малко, тук това копченце. Дай ми 2 минутки, сега ще погледна колко парички ще струва цялата история. Добре, майсторе, погледни и ми кажи какви парички ще струва. Така като гледам, тук барабанчето ще оправим, копченцето, отзаде ще погледнем, трябва да свениме сигурно ремъчето, около 400-500 лева ще ти струва цялата история. Стига бе, майсторе, как 400-500 лева бе? Това са много пари бе, майсторе. Майсторе, знаеш какво? Тук в банята, там отгоре вентилатора нещо не ми работи как трябва. Моля го погледнеш да ми кажеш колко пари ще струва. Сега ще го погледна. Сега ще му покажа аз на това. Сега ще го излекувам. Колега, чакай, защо го си?